Вие сте с прякото предаване на двубоето от държавното първенство по баскетбол за жени между отборите на Хасково 2012 и Берое Стара Загора. Ето и тимовите листове на двата отбора. Преди това Хасково повежда с 2-0. Ето и тимовете на стартовите тимове. Нели Пашева, капитан на отбора на Хасково 2012. Следват Катерина Рудева, Жени Димитрова, Ралица Нанева, Джазмин Пъркинс, Сибела Тим, Мея Тирера, Александра Делчева, Славия Драганова, Емалия Галдейра. Старши треньор на отбора Елена Станкова, помощник треньор Мариан Костадинов. Лия Галдейра прави резултата 4-0 за Хасково 2012. Ето и тимовият лист на гостите от Берое. Частите Рид, Латина Калоферова, Анна Римпова, Милена Томова, Лакиша Сътън, Естер Мичева, Стевка Николова, Зорница Найденова, Бритни Монгомари, Радослава Бачварова. Капитан на отбора Ивелина Вранчева. Старши треньор Тодор Цветанов, помощник треньор Тодор Тенев. Джазмин Пъркинс овладя топката и подава на Мея Тирера. Отново Джазмин Пъркинс, стрелба, но неуспешен опит. Гостите подхващат атака. Опит на частите Рид, но неуспешен и топката е отбора на Хасково. Джазмин Пъркинс поема атаката и подава на Нели Пашева. Капитанката на Хасково стреля и бележи. Резултатът е 6-0 за домакините. Хасково 2012 започва добре срещата. Забрал съм слушалките. Нели Пашева с топката. Джазмин Пъркинс. Топката Олия Галдейра, която подава на Нели Пашева. Неуспешен опит, но Лия Галдейра успя да овладее топката. Публиката на домакините мощно подкрепя своите любимки. Попин чадър на Мея Тирера и топката е в Хасково. Ралица Нанева, Мея Тирера и 8-0 за Хасково 2012. По време на тайм-аута може да кажем, че до момента това е трети двубой между Хасково 2012 и Берое от началото на шампионата. Двата отбора за сега се размениха по една победа. В 6-ти кръг Хасково победиха до домакин с 96-76, а в 13-ти кръг старозагорки върнаха с 69-64 в Стара Загора. След прекъсването топката е за старозагорки.
Ана Римпова подема атаката. Неуспешен опит на Лакиша Сътън и отново Хасково са в атака. Лия Галдера стреля и прави резултата двуцифрен 10-0. Страхотно начало за домакините, които са се устремили към втора победа от началото на шампионата срещу Берое. Радослава Бъчварова отбелязва първите 3 точки за Старозагорски в матча. 10-3 в полза на домакините. Лия Галдера не успя да върне аванса от 10 точки за своя отбор. Грешка състезателка на Старозагорски и Джазмин Пъркинс тръгва в нападение. Срещу американката е извършено нарушение. Първият опит на Джазмин Пъркинс е неуспешен. Да видим дали вторият път ще има успех. Пъркинс стреля и прави резултатът 11-3 в полза на своя отбор. Лакиша Сътън подема атака. Състезателките на Берое успяха да запазят топката в игрището. Стрелба и бележат нови 3 точки. 11-6 в полза на Хасково 2012. Берое намалят разликата на 5 точки. Метреля подава на Джазмин Пъркинс, която успява под коша да се измъкне 2 точки. 13-6 в полза на домакините от Хасково. Лакиша Сътън с топката. Опитът на Милена Томова бе неуспешен. Хасково в атака, Лия Галдера с топката. Лакиша Сътън, която се опитва да направи пробив, който е успешен. 2 точки на нейната сметка и резултатът е 13-8. Нели Пашева е с топката. Подава към Лия Галдера, която отбелязва 2 точки и срещу нея е свирено и нарушение. Смяна в отбора на Берое, в игра влезе Бритни Монгомари. Лия Галдера отбелязва наказателният удар. Радослава Бъчварова отбеляза нови 2 точки за Берое.
16-10 за Хасково 2012. Нелепашева успя да запази топката в игрището. Съдията отсъжда грешка на Лия Галдера. Отборна грешка на Берое. Времето за атака свърши. Топката е за Хасково 2012. Ралица Нанева към капитана на отбора Нели Пашева. Отново Нанева. Подава към останалата сама под коша Джазмин Пъркинс, срещу която е извършено нарушение. Успешен първи опит на Пъркинс, 17-10. Вторият се върши с неуспех. Огейша Сътън с топката. 17-12. Сътън отбеляза 2 точки. Стрелба на Нели Пашева и капитана показва, защо е капитан. Нови 2 точки за отбора на Хасково 2012, 19-12. Окейша Састън стреля, но завърши с неуспех опита й. Хасково се устремяват напред. Лия Галдера с топката. Нарушение срещу Галдера, която ще има шанса да изпълни наказателен удар. Два неуспешни опита за Лия Галдера. Грешка в атака и на Берое. Нарушение в полза на Берое. Ивелина Вранчева не успява да отбележи първият наказателен удар. Точно е при втория. Страхотни 3 точки на Ралица Нанева. 22-13, малко повече от минута преди края на първата част.
на Вранчева. Топката отново е за гостите от Берое. Хасково успяха да отнемат Метриера в атака. И резултатът е 24 на 13, 11 точки разлика в полза на домакините от Хасково. Остават малко повече от 30 секунди до края на първата десетка. Лия Галдера успя да пресече този пас. Ана Римпова да отбелязва 2 точки за Берое. 24 на 15. Тази атака на Хасково завърши с неуспех. И да видим през следващите 2 секунди 9 дали ще отбележат Берое. Стрелба, но неуспешна. Сатан. Край на първата част. 24 на 15 за Хасково 2012. Двата отбора отново излизат на игрището, за да подновят играта. 9 точка разлика в полза на домакините, 24 на 15. Играта ще поднови Ралица Нанева. Подава към Джазмин Пъркинс. Метрера. Нарушение срещу Терера, която ще изпълни наказателен удар. Публиката аплодира отсъждането на съдията. В игра за гостите Частити Рид. Една от трите американки, които пристигнаха в Стара Загора по време на зимната пауза. Метрера отбелязва първият опит. Вторият е неуспешен. Лия Галдера овладява топката и устремена към коша на Старозагорки. Нели Пашева към Джазмин Пъркинс. Тя подава към Лия Галдера, която стреля. Неуспешен опит. Сатан пробва да отбележи 3 точки, но опитът ти завърши с провал. Нова смяна в отбора на Берое. В игра влиза Стефка Николова. Лакиша Сатан напуска игрището. Пъркинс за Хасково подава към Ралица Нанева. Тя към Галдейра. Пресечен пас и Берое в нападение.
Страхотна игра на Мети Реда. Страхотна игра на Тиреда в защита. Страхотен опит на Пъркинс, но не завърши с неуспех. Беро разиграват. И 2 точки на Анна Римпова. Страхотна Джазмин Пъркинс отбелязва от зоната за 3 точки и прави резултата 28-17. Отново 11 точки разлика в полза на домакините. Тройката на Пъркинс кара публиката на Хасково отново да вика името на своя любим отбор. Радослава Бачварова от тима на Беро ще използва и наказателен удар. Точка за гостите. 28-20. Опит за тройка на Неле Пашева, но неуспешен. Неуспешен опит на Анна Римпова. Съдиите отсъждат нарушение в полза на Берое. Тройка на Вранчева и резултатът е 28-23. Капитана на Берое прави разликата на 5 точки. Тайм-аут за отбора на Хасково, поради 28-23, 6 минути и 37 секунди на втората част. 28-23, тайм-аут за Хасково. Край на прекъсването, 28-23 за домакините, 6-37.
баскетболистките на Беро ще подновят играта след тайм-аута. Грешка в атака и Хасково подемат също в атака. Джазвин Пъркинс с топката. Грешен пас на Ралица Нанева. И в игра за Хасково ще влезе Жени Димитрова. Именно на мястото на Нанева. Може би тази грешка на тежа при решението на старши треньора на Хасково, Лена Станкова. Нов опит за атака на Берое. Неуспешен опит за тройка на Ана Римпова. Илия Галдейра се устремява, прави страхотен пробив за Илия Галдейра. Топката е за гостите. Светка Николова подновява играта. Отново тя с топката. Неуспешен опит при стрелбата. Неуспешен и на другата американка част е Рид. Нарушение срещу Мея Тирера. Две от две за Мея Тирера. Малийската баскетболистка прави резултата 32-23. Частът и Рид продължава да лежи на игрището. Явно няма нищо сериозно, щом се изправя. Сатън отбелязва 2 точки за своят отбор, 32-25. Грешка на Джазвин Пъркинс и сънародничката и на отбора на Берое. Сатън тръгва в нападение. Поправи грешката си Пъркинс. Временно грешка при стрелбата на Рид и Хасково поемат атака. Труден пас, но все пак Галдейра успя да го владее. Дали пашва към Мея Тирера.
Крачки на Медетирера и топката е в Берое. Шестите Рид. Отсъдено нарушение срещу Анна Римпова. В игра за Хасково се връща Ралица Нанева. Игрището напуска Жени Димитрова. Успешен първи опит на Римпова. Въпреки че не бе най-убедителният. И вторият опит е успешен. (32 на 27 за Хасково от 2012. 3 минути и 40 секунди преди полувремето. Лига. Няколко грешки за Хасково от 2012. И топката отново в отбора на Старозагорки. Стефка Николова с топката. Части стреля и отбелязва 2 точки. Прави разликата само от 3 в полза на домакините. 32 на 29. Малко повече от 3 минути преди почивката. Джазмин Пъркинс връща аванса от 5 точки, 34 на 29. Съдията отсъжда нарушение на Медетирера срещу Анна Римпова. Успешни опита на Анна Римпова. И резултатът е 34 на 31. 2 минути и 30 секунди преди почивката. Съдията отново съжда крачки на Ралица Нанева. С нови 2 точки, 34 на 33. Тройка на Лия Галдейра. 37 на 33 за Хасково 2012.
подава. Грешка на Берой, топката е за Хасково. Ралица Нанева към Джазмин Пъркинс. Метиреде към Ралица Нанева, която отбелязва 2 точки. Страхотно отиграване на Ралица Нанева и 39-33. Козан на Римпова. И вторият опит е успешен. 39-35. По-малко от минута до края на втората десетка. Нарушение срещу Галдера, която ще изпълни наказателен удар. Коз за Галдера. Още един за Галдера и 41-35. Тони, Шкурсион на 35, Червион 35, Шкурсион на 35 за Бургин, срещу Кростар Зело, 47 секунди до края на втората част. Част 40 милиона 30 години в Хасково срещу първа крайна травма. След тайм-аута и двата отбора вече са на игрището. Стопката е Лакейша Сътън към частите Рей. Опит на Радослава Бачварова и Хасково са в атака. Джазмин Пъркинс с топката. Към Метиреда. Също което е извършено нарушение. Един успешен от два топки за терена и резултатът е 42-35. Може би последна атака преди почивката.
Ивка Николова търси твои съотборнички, подава към Сътън, която напредва. Анна Римпова. Грешка на Бачварова.